Добро утро, добър ден и добър вечер, драги зрители и драги радиослушатели. Аре, яхнахме Ориент Експреса и полетяхме към Евровизия. Сега ще разгледаме и какво се говори в песента, и как звучи, и кой ще я слуша, и кой ще гласува за нас. А в този случай... Така, песента се пее на чист български език и се казва Бангаранга. Не ви се струва, бангаранга и не байгано. Бангаранга, което означава хаос, чиста препратка към секс, смисъл, свики, анархи, но тук е бангаранга да се звучи чисто български. Значи предай се на светлината, бе, да, аз няма да се сми. Но се предполага, че тази песен ще се пее от това младите баби на внучета и те се спият, защото ще я слушат на тъмно. Няма да е тук на светлина. Драги зрители и драги радиослушатели, и все пак да се знае, че е хаос и то по-български. Е така един куплет, втори, да се знае, че ние сме лидерите. Вижте сега, аз съм демон, аз съм ангел, психар без причина, двигател, дразнител, съчка, пръчка, бутало без сегменти и такива мити работи. Всичко се пее. Важното е да се осмисли като един истински българин. Нищо, че е в хаос от думи. Ние го смислиме, че точно ние сме тези, които ще сме тези. Да се знае. И понеже без любов не може къде е в тези мити музики и тези мити песни, тук се почва сега близо до ръба. Близо до ръба и така, но веднага се усещам го отвътре. Драги зрители, драги радиослушатели, кой българин няма да знае какво се усеща отвътре, бе? Кой българин няма да го знае, бе? И да не остане хепкано чуден пък, че не го знае. Веднага се пояснява тела върху тела. Тела върху тела. Но вижте как само завуалюрано хубаво е казано, така че защото ще го слушате млади хора, деца вика все още под 18, под 16 години, които не са ориентирани в своята полова принадлежност. Все пак ние ще ги чакаме да станат на 18 и да се изберат пола и за това те не знаят още като не са си избрали пола, дали са отдолу, дали са отгоре, в това калабълък, драги зрители и драги радиослушатели, и за това се казва тела върху тела. Все пак да знаят, че участват някъде там в калабълъка. Да. И все пак да се знае, че няма андамълда тук, че всичко е любов. Гледай сега накрая, преклещена съм, ще полетя. Преклещена трудно ще полетиш, но, драги зрители и драги радиослушатели, веднага се разбира тук за какво става дума. И сега трети куплет, драги зрители и драги, как завладяваме старите хора? Гледайте сега за какво става дума. Аз съм бунтар, легенда, борец за свобода, ще изгоря, и тук ще изгоря и който и дай. Драги зрители и драги радиослушатели, чист комунизъм. Бабите някак да го разберат. Знаят, че то куплет сирнето е 2,60 келото. И ще гласуват за тази песен всички стари хора. В следващия куплет ще гледаме и как